Мисията ще видите. Служебният кабинет подготвя пакет от мерки във връзка с инфлацията и скока на цените. В първия ден на есента заваля сняг на Витоша и Пампорово. IT Академия стартира в Бургас. Добър вечер на 23 септември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Срокът на електронното преброяване у нас се удължава още. Това обяви при отчета на своя ресор служебният заместник министър, председател по управление на европейските средства Атанас Пеканов. Той посочи, че целта е почти цялото българско население да има възможност да се преброи онлайн. Въпреки проблемите с хакерските атаки при старта, сега онлайн преброяването протича нормално и спокойно и скоро 2 милиона души ще се преброят онлайн у нас, посочи Пеканов и призова хората да се регистрират. На 7 септември започна националното преброяване 2021. Да, в първи ден имаше проблеми, които проистичаха от атаки, които бяха направени. Въпреки това, сървърите бяха защитени и искам да апелирам отново към гражданите. Участвайте, пребройте се онлайн. Това помага на държавата и прави целият процес по-безопасен. Както казах, данните са защитени. В момента работим също така в насока да вземем решение за удължаване на преброяването, за да имат възможност всички граждани да вземат участие в него онлайн. Преброяването е удължено с поне още една седмица. Обадете се и помогнете на всички, които не могат да го направят сами. Физическото преброяване също започва. Страната ни има нужда от пълна картина на населението, допълни служебният заместник министър-председател. Цените на основни хранителни продукти продължават да се повишават, показват данните на Държавната комисия за стокови борси и тържища. В средата на септември спрямо предходната седмица увеличение има при захарта, брашното и яйцата. Продължава тенденцията за ръст на цената на олиото, като бутилка от 1 литър вече се продава по 3 лева и 20 стотинки на едро, а в търговската мрежа цената надхвърля и 5 лева. Служебният кабинет подготвя пакет от мерки във връзка с инфлацията и скока в цените на основни стоки и услуги. Това обяви премиерът Стефан Янев и напомни, че проблемът с поскъпването на горивата и електроенергията е в световен мащаб. Предстоят редица мерки, които ще бъдат неотложни. Надявам се до началото на другата седмица да ги обявим. Необходим е дебат за бъдещето на цялата ни енергийна система, посочи и Янев. По думите му, предприети са мерки за създаването на достатъчно добри условия за бизнеса. И икономическите показатели на страната са много добри. Държавата ни се развива добре, каза Стефан Янев. Кризата е около нас. Медицинските власти работят съобразно възможностите си. Мерките са на лице. Смятам, че се справяме, заяви Янев по повод пандемията. От днес в цялата страна стартира кампания по раздаването на пакети с хранителни продукти на най-нуждаещите се хора. Помощите в Бургас ще се раздават в социалната трапезария на улица Оборище, номер 95. Програмата стартира на 20 септември. От нея могат да се възползват не само лицата, получаващи енергийни помощи за изминалия отоплителен сезон, но и лица и семейства, получаващи помощи за отглеждане на деца до една година с еднократни помощи за първокласници. Лица и семейства, получили помощ за отопление през 2019-2020 година. Инцидентно пострадали от бедствия и аварии при форс-мажорни обстоятелства. Друга целева група, включена в списъците от Агенцията за социално подпомагане, това са хората с ТЕЛК решение над 90%, но задължително, които са получили социална помощ, т.е. парична надбавка по закона. Друга целева група са лица, които са подпомогнати при извънредни форс-мажорни обстоятелства, включително и такива получили еднократна помощ по време на пандемията COVID. И разбира
разбира се, майки-осиновителки, които също са получили по реда на Закона за социалното подпомагане определена парична помощ към за периода до август месец 2021 година. Едночлените и двучлените семейства ще получат по един малък хранителен пакет с общо тегло 17 кг 540 грама, а тричлените и по-големите семейства по един голям хранителен пакет с общо тегло 27 кг 690 грама. Всеки пакет съдържа 15 вида хранителни продукти. Основни хранителни продукти, включващи захар, брашно, леща, консервите са, има и четири вида местни консерви, говежди кюфтета, говеждов собствен сос, риба пири фрикасе и разбира се конфитюр и всякакви други консерви, боб, консервиран бял, зрял боб, васул, зелен грах. За възрастните и трудно подвижните хора хранителните пакети се доставят по домовете им от доброволците на БЧК и социалните работници. Близо 500 000 души ще бъдат подкрепени с 5500 тона храни на стойност 13 милиона лева. През месец октомври в Бургас стартира IT-академия, която осигурява безплатно обучение по два от най-популярните програмни езици – Python и C. Курсовете са насочени към млади специалисти, студенти от технологични специалности, както и към вече работещи професионалисти, които биха желали да се преквалифицират и да стартират кариерата в IT-сферата. Новото този път е, че в академията могат да се включат специалисти от всички краища на страната, като организаторът поставя специален фокус върху Бургас, където компанията откри собствен офис по-рано тази година. Stripes отправя покана към всички специалисти да разгледат тази възможност и да подадат своята кандидатура през сайта на компанията. Срокът е до 1 октомври тази година, а обученията ще продължат 3 месеца. Те ще се провеждат изцяло онлайн. След 3-месечния курс най-добре представилите се участници ще могат да се присъединят към екипа на компанията и да стартират работа по проекти на някои от водещите високотехнологични компании в Западна Европа. Обученията са напълно безплатни за участниците, а лекторите са изключително опитни преподаватели. Организаторът е една от най-големите IT-компании в България, създадена от нидерландски предприемач през 2008 година. Днес в нея работят над 400 човека от офиси в София, Пловдив, Бургас и Айндховен, Нидерландия. Полско регионално воеводство анулира своя резолюция срещу LGBT идеологията, която бе приета по-рано. Воеводството се отказа от решението си обаче, след като Европейският съюз заплаши да спре изплащането на средства по европрограми. Много местни органи на властта в Полша приеха преди време декларации, с които се обявиха за зони свободни от LGBT, а въпросът за правата на хомосексуалните стана активно обсъждана тема в обществото. Темата се превърна в разделителна линия в католическата страна при управлението на консерваторите-националисти. Учени от Вашингтонският университет в Сент-Луис посочиха нова причина за липсата на живот на Марс. Според тях планетата е твърде малка, за да задържа големи количества вода в течна форма. Когато преценяват потенциалната обитаемост на една планета, специалистите отчитат предимно разстоянието от звездата й. Според учените от Вашингтонският университет в Сент-Луис, обаче значение има и размерът на планетата. Известно е, че на Марс някога е имало много вода. Сега повърхността на планетата е суха. Останалата вода е замръзнала, предимно в полярните шапки или в сенките на кратерите. Американските учени анализират наличието на стабилни изотопи на калий. Той е умерено летлив и те го използват като индикатор за по-летливи съединения, като водата. Те изчисляват нивата в 20 марсиански метеорита, открити на Земята. Резултатите показват, че Марс е загубил повече калий от Земята по време на образуването си, но е запазил повече летливи вещества от Луната и астероида Веста. Изследването показва ясно връзка между наличието на летливи елементи и масата на космическото тяло. Затова, според ръководителя на изследването Куан Уанг, съдбата на Марс е предрешена от самото начало. Учените твърдят, че има такъв праг на масата, за да могат скалистите планети да задържат течната вода. Такива планети обаче трябва да са много по-големи от Марс.
Тези данни ще бъдат полезни за анализ на планетите извън Слънчевата система. Учените настояват, когато се оценява вероятността от живот на планетата, да се вземе предвид не само позицията й спрямо звездата, но и нейния размер. В Бургас отново ще има регата само за жени. Яхт клуб Порт Бургас обяви, че следващото лято ще се реализира ветроходното състезание Амазонка. Идеята ще се реализира след дълго прекъсване в бургаската акватория. Дамите с приключенски дух стават все повече в бургаският яхт клуб, посочи менеджерът Красимир Наумов. Като ветроходен клуб с 45 годишна история и доказан организатор и изпълнител на устойчиви във времето спортни събития, яхт клуб Порт Бургас инвестира време, средства, усилия и живота си единствено в каузи, които си заслужават. Именно за това решихме, че правилният момент да възстановим това събитие е настъпил. Дамите във ветроходството са много амбициозни и се отличават с редица качества, посочи менеджерът Красимир Наумов. Но дамите имат много важните качества. Освен амбиция, те са първо леки, което за нашия спорт е много важно. Те са ловки и могат да са много сръчни и бързи. И моите лични впечатления от сега, ще се постарая на този период да не цитирам, нали, много имена, защото някои от дамите ще остане, не на всички им знам и фамилиите, и малките имена, да не са убили някои. Но те работят страшно здраво. Ако мога така се изразя. И е истинско удоволствие и винаги ние и колегите от другите ветроходни клубове, които имат дами в екипажите си, ще насърчаваме все повече и все повече тяхното участие. От няколко години така внимателно наблюдаваме микроклимата в нашия спорт. И с удоволствие виждаме, че все повече дами намират път обратно в спорта ни. Както виждате, около 20-тина, колко са набързнула да ги приборявам, а 20-20 и няколко дами тогава състезавали. Интересно е да кажем, че някои от яхтите, с които те тогава са състезавали, все още са съхранени и ние дори са състезаваме с тях в момента. С тази регата изцяло за жени, обучени и тренирани от експерти, които да докажат, че дамите могат да са както красиви, така и силни съперници, участничките ще създадат порив за повече жени и момичета да приемат ветроходството не просто като спорт, а като алтернатива и начин на живот, казват организаторите от Порт Бургас. С новата стара регата отново ще бъдем пионер и ще продължим да утвърждаваме Бургас и България като център на ветроходния спорт в Европа и в света, убедени са от Бургаския яхт клуб. Първият ден от астрономическата есен е слънчев и студен в Бургас, на Пампорово и Витоша заваля първи сняг. Четвъртък ще носи всичко – слънце, дъжд, вятър и дори сняг. Минималните температури ще се понижат и ще са между 5 и 10 градуса, а максималните – между 16 и 21 градуса. През нощта срещу четвъртък облачността ще се разкъса и ще намалява. Вятърът ще се усили и ще е от север-северозапад, ще нахлува хладен въздух и температурите ще се понижат. Сутринта отпред Балкана не е изключено да се образуват слани. След обяд над западните райони облаците ще се разкъсат и ще се установи слънчево време, а до края на деня и над останалата част от страната. Над Черноморието облачността ще е значителна. През нощта срещу четвъртък над Североизточна България ще се развиват и слаби грамотевични бури. През деня облачността ще е значителна с слаби валежи от дъжд. Максималните температури ще са 17 до 19 градуса. Температурата на морската вода е 21-22 градуса. Съществено затопляне на времето се очаква през предстоящите почивни дни. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.